А сега ще завършим и с един материал, който вероятно и леко ще ви усмихне. Защо всъщност Тръмп спечели изборите в Съединените щати и кой точно е избраника на Америка? Рада Богданова работи по въпроса и се допита до двама нестандартни профайлери, които да ни помогнат в разчитането на образа на Тръмп. Сексолога Наталия Кобилкина и актьора Сашо Дойнов сега. Доналд Тръмп. Това е човекът, на него не го пукате. Прави това, което иска да прави. Той е первичен, той е типичен алфа мъжкар и психология на всички алфа мъжкари. За мен всичко е позволено. Аз правя това, което искам, а други това е вашите проблеми. Прави ги това, което трябва да ги прави. Пада си по жени. По-добре мъж да пада по жени, колкото по нещо друго. Това е разликата между мъжете и жените. Дали се задават секс скандали в Белия дом? Е, аз не мога да разбера защо трябва да е все скандал това. Той ви каза, като я харесам и я пипна. Ами ще я пипне ми. Захар през стъкло ли ще ближи? Нека си я пипне. Той се го позволява. Щом си мълчат до сега от 2005 година, значи са искали да ги пипат. Какъв е проблема? Напада пред милионна публика хора с костюми и вратовръзка. Да, нападено това е... Много неща са монтирани. Не знаем ако стои зад цялата история. Изрепетирано е според мен да стане голем джумбуш. Такъв си е. Америка си го избра. Защо спечели той изборите? Защото е артист. И веднага го забелязаха хората. Защото той е брутален. Той е фатален. Хора искат нещо променено, нещо различно. Обеща. Когато от Мексико идват хора, те не са най-добрите и ще построя велика стена по южната граница и ще накарам Мексико да я плати. Казва им го директно. Тия ще тура стена, на тия нема тура стена. Той си брутален, но поне искрен. Каквото казва, си го казва. Ако той си беше кандидатирал в България, щеше ли да спечели изборите? Веднага. Много вероятно, да. От първи тур. От воле. Погледете му жените, бе, брат. Абе, тия жени как ходят, ако той не е читав мъж, бе? Той нищо не крие. Да, жункар съм, да, брутален съм, да, лош съм и какво от това? Нищо му нема на човека, нема какво се плаши, бе, ще видите, че е по-хубаво сега.